Както знаете, понеже аз съм манячка на тема козметика, по-специално корейска, днес ще ви покажа какво може да вземете на вашите подрастващи деца, за да им покажете основните правила за грижа на кожа още в ранна възраст. Първо искам да видите в колко готина кутия пристига и сега ще го отвориме заедно. Първото супер готино нещо, което ще ви покажа, което всъщност аз съм го показвала и преди, само че предния път ми пратиха розово, сега имам жълто и това всъщност представлява нещо като кейс за пудра, само че децата ви спокойно могат да го ползват, особено, говорим за момичетата, понеже те гледат от майките си и всъщност под формата на игра могат така да се научат да се грижат за кожата си, която всъщност е просто хидратация и слънцезащита. Демек, колкото и да се мажат, вътре няма абсолютно никакви парабени, няма абсолютно нищо изкуствено и няма никакъв шанс детето ви да развие алергия. Общо взето е така много влажно се усеща на кожата и в същото време си нанася слънцезащита. Както виждате, е супер компактно, много лесно за употреба и могат да си го носят така като медал, да не го губят. След това, ако искате да зарадвате дъщерите си, съответно в комплекта са ви включили лакове за ногти и гланц, като пак казвам, всичко това е специално направено да се използва от деца. На мен сега ми дойде жълто, но за всеки, който иска, може да си поръча специално и в розово. Но не сме приключили. Продължаваме нататъка. В кутията след това може да намерите маски, които са отново специално за деца. Така вечер, когато маминка си сипе чаша вино и си сложи маска и вместо детето да пищи до вас: искам от твоите маски, а нашите маски знаем, че са по 20 евро. Така че no thank you, you're not gonna fucking touch my shit. Затова сме подготвили детски маски, които са напълно безопасни и са чиста хидратация. Ето, показвам. На картинката е малко, сладко момиченце на видимо малка възраст. В смисъл, за пореден път се убеждавам, че това нещо само корейци могат да го измислят. Аз имам късмета да намеря просто фирмата, която да ги внесе от Корея. И естествено, докато вие гледате сериал и пиете вино, за децата има лепенки за ногти, картинки и всякакви тем подобни истории, с които да се забавляват и да не ви висят на главата. Сега ще ви покажа една примерна чанта, която е направена специално за момиченцата. И искам само да вметна, че всеки, който реши да си поръча от сайта им или от профилът им в Instagram, аз ще ви покажа снимка, до 10 август всеки, който реши да поръча, получава 15% отстъпка на абсолютно всичко. Какво ще рече това? Не само на детските неща, а дори на козметиката за възрастни, която вече съм ви показвала. И за момичетата получавате супер готина чанта, в която могат да си носят съответно слънцезащитата с хидратацията и гланца. А пък тези от нас, които имаме момчета, предполагам, че става на парти. Може да скокнете някъде и И забравя да спомена най-важното нещо. Всеки, който се възползва от тази отстъпка до 10 август, получава в сайта отстъпка за винаги, защото сте лоялни клиенти.